Здравейте, аз съм Шалки Ексмен Бампа и както вижте днес играме GTA 5 онлайн и ще играем едно доста дълго състезание, което е 6 мили и 40. Има и офроуд, има и по пътя, only for real racers. Добре, сега ще видиме. Не пише някаква кола за Smoke Tires, if you please. Why? Омага. Пълна безмислица. Вземи за енторното според мене. Мисля, че няма джъмпове. Просто едно доста така шашнато състезание, което ще се проведе някъде от най-дясната част от картата. Поне така видях тя, че чекпоинтите са сложени на не много близко разстояние, поне някой от тях. Или просто така изглеждаше, защото се минаваше, мисля, че два пъти почти през едно и също място. Не точно пред едно и също, просто там където тръгваше, там май се вършеше, после не знам. Сега ще видим. Това не ни интересува, нали си махнал контакта? Или си го сложил? Има контакт. Добре. А колко човека бях на началото? Сега ще видим. Пише, че за много пари, пък сега ще видим. Това на първо място колко пари ще вземе. Така. Не сме много малко хора, като гледам. Първият чекпоинт не е много близо. 8 човека, добре. А това е имало даже опция за обиколка. Вау. Това сам да си го играеш, пари да си взимаш. Не. Има и джъмпове, бе. То нали много голям джъмп. Да, само ние го взехме. Супер. Така. Сега си правим една добра преднина. Опа, само че не е много добра, има някой зад нас. И това ако не е я, виж кое? Това сигурно е голфа. Да. Виж човек, той направо с тази кола ни късна, не знам каква е тази кола, ама... Леле, ко гръмна бе! Мале, къде отиде този бе? Леле! Това голфа май беше. Някъде настрани го изстреля. Не знам, то през магистралата сега като минаваме и виж на колко далече разстояние са сложени чекпоинтовете. Внимавай. Добре, как ни настигнаха бе, човек? Откъде да знам, имахме толкова голяма преднина, пък за този буст да не е с километри случайно. Чудно. Явно това зенторно едва движи вече. Трябва да правим ремонт. Сменяме двигатели, всичко. Мале, от тук започва мазалото сега. Ето аз какво казах, откъде тръгваме, оттам се връщаме. Леле, омага! Къде ни дигна този бе? Да, ама ни забави много, 4 позиции, даже 3 изгубихме. Бяхме на втора. Ми шанс. Добре, те сега са един до друг и тримата. Гледай сега как единия ще думне другия и двамата ще останат някъде назад. Те даже на картата единия не се вижда. Тук, ще да кажа, може би не е задължително да се скача, ама... Така, добре. Тук е скинария. What? Не. Ние го ударихме, пак той ни изпревари сам. Добре, поне сега ще му взимам от буст. Да се надявам. What? Добре, този без тунинг човек поне няма спойлери отзад, пък виж какво прави. Нали не му личи да има тунинг на зенторното. Беше на трета позиция. Добре, поне сега се очертава тройката да сме това, пък ще видим до края. Има още доста време. Мисля, че поне само 20 чекпоинта сме минали. Но до края има още доста. А смятате това, ако добавят и рампи, нали, някакви лоурайдове, то в такова състезание може да се добавят поне 10 лоурайда без проблем. Само, че ще стане много трудно. Това не го видях. Дори аз не го видях това. Стана бе. Този изхвърча на някъде. Да, ма изхвърча, ама някакво много ниско. Не се вдигна нагоре. Това се спука. Добре, сега отиваме към затвора. Там пък какво ще правим? Опа. Нещо май не скочи много къмче. Изпусна го. Фак. Такова губене на време в момента. Да, ма то как са сложили рампата, то нямаше как и да го вземеш там. Да, преди си помням, играхме едно състезание, което е така около затвора.
И на това хора сме снимали преди. Пълна дебилщина. Такова състезание беше. Да се въртиш около затвора. Добре. И сега се махам от тука. Една обиколка точно. А това смятай, ако бяхме всичките тук сега. Едните карат на там, не също, то пак няма как да се засечеме. Той има ограда там. Добре, тук в случая ще може би ядър да ни свърши добра работа. С тия джъмпове. Но може би пък щяхме да скачаме много. И това е до някъде проблем. Леле, не, от другата страна ли скочи? Чекпойнта. Взе го, давай, спокойно. Добре, тук има лек джъмп. Финишът се появи. Добре, хора, ще успеем ли да изпреварим скинаря в последният момент? Не. Добре бе, защо не му взимам от буста? И даже ще прескочи за малко и финиша. И така, хора, завършихме на трета позиция. Имахме шанси за втората за малко, но така и не успяхме. Все пак ще има време поне за още едно състезание със сигурност. Така, big money, много big, няма що. Да видим сега обаче първият колко е взел. Със сигурност е над 15 000, поне според мен. Все пак ние взехме 5. Така, да видиме. Може би само за него ще бъдат големите пари. Според мен около 15. Да, с какво ти кажа. Няма що. Да, виж, спечелил 30 000. А някой е загубил 49 900 този на втора. Вау. Добре, е време да започваме и с второто състезание. И така, хора, започваме с второто състезание. Виждате как се казва. Дълго е 2 мили нещо. На 2 обиколки го настроихме. Изключили сме къстъм виякалите, че ние нямаме спортна кола за момента. Та вземи джестера, бе. Има ли джестер? Трябва да има. Няма как да няма. Ето го. Така. Такъв. Така, да видим. Нарочно ги изключихме, за да бъде равностойно. Иначе ние нямаме никакъв шанс, те другите всичките имат. То няма да ние скоро да си купиме, нали, такава кола. Но мислиме да закупиме друго нещо, което ще видите. Да видим сега. Ние сме най-отзад. Прекрасно. Знаеш колко време не съм видел и така напред. Всичко да бъде пред нас. Добре, изстрелваме се и тук вече едва набира колата. Как тръгна пък, какво стана? Добре, сега ще видим какво ще стане до края, че аз очаквах по-бързо да карат тия колички, бе. То без тунинг едвам. Добре, но проблема е, че тук малко стана сблъсък от началото и за сега пета позиция. Това не е проблем, защото има доста време. 2 обиколки. Ето един вече излетя на някъде. Четвърта. Такъв дрифт аз ще ga направя, ама никога. Ама не върти толкова. Добре, мисля, че няма скокчета. Нещо гръмна. Добре бе, нещо наскоро винаги... Има даже скокчета, бе. Аз казах тъкно няма скокчета, то пак имало. Това беше Rockstar Verified или... направено от Rockstar? Rockstar Verified. Че за това имало. Мале, това мина на косъм. Добре, като за такова кратко състезание не е направено толкова лошо. Мисля, че даже е перфектно, има няколко скокчета. Сега до края може даже има и още няколко, при това, че и на обиколки. Проблема е, че... Внимавай тук. Мале! Уж колата бавна пък. Сега... Как така бързо набират тези, бе? Чакай, бе, ние като че ли нямаме същата кола. Добре, някой се удари в това. Бариерата. Така, Голф е на първа позиция. Мале, сега нали знаеш, че има шанс влака да мине. Той не може да бъде спрян. Това ако мине, ще стане най-големия фейл. Добре, тази обиколка скоро май не ми си я свършва. Аз си нямам идея как ще се озовеме там, бе. Нали видя откъде почнахме, някакво затънтено местенце. Със скок. Добре. Ето тук започва.
Това заболя. Това още повече. Добре. Както преди от пета станахме на трета, сега така пак от четвърта му останаме на втора. Но нищо не се знае. Добре, как се обръща тъпата кола, бе? Тая кола май е създадена за лоурайдове, като гледам. Тя на всяко такова се обръща. Даже не знам то коя кола беше. Имаше хора, една кола, която е специално за това. Напред. Нищо, имаме време. Имаше една кола, която беше май специално за лоурайдове. И мисля, че беше Джестъра. Само не мога да се сетя. Но няма значение. Сега фокусът върху състезанието. Тук внимавай, че преди леко така май ти върза. То до сега не си се респамвал, нали? Не мисля, че. То затова колата е така потрошена. Тук ме е страх винаги да не закачиме. И най-лошото, че винаги страховете ми се сбъдват. Този му пуши колата. Да му пуши, за какво да го правя. Закачихме. Така. Там го забавихме и то доста. Мале, като гледам първо тия, дето са на първа позиция, чака да са отишли. Поне за сега 100% четвърта позиция. Да. Отиваме на релсите и скоро състезанието свършва. Карай си по средата, че да не се появи господин Влаки тук да ни направи належ. То пък как са го даже заградили все едно. Така много мразя, защото защо не сте направили навсякъде такова, дето де е бързо между релсите? Са го направили някакво по-бавно. И която и кола де се мъчи много на това. Добре. Вторият и първият завършиха. Третият вече. Добре, човек. Гумата ни влезе навътре, нали знаеш? Сега трябва да го направиш. И добре. Точно на финиша. И така, хора, завършихме на четвърта позиция. Да, малко неприятно. Но има и такива моменти. За разлика пък от това, преди няколко година в неделята се представих на едно състезание на GTA, хора. Ако сте гледали клипа или не сте го гледали, върнете си го гледайте, защото там единствено аз от може би 10 човека успях да финиширам и всички лепнаха. И това просто ми напълни душата. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете при коментар и се абонирайте за нашия канал, за да не излизате всеки ден. За всички, които не знаете, има и втори канал, където се опитаме да качваме възможно най-често. Линк към него в описанието и бъдете чак с нас. Ще си имаме следващия клип. Чао!